Здравейте, аз съм Джулия и играя Ани в новия сериал Революция Z. И сега ще ви разкажа нещо повече за себе си. Здравей, Джули! Как реши да се явиш на кастинг за сериала Революция Z? Първия кастинг се проведе в музикалното училище. Аз го завърших, една приятелка ми каза за този кастинг. И много искаше да отида да се явя и аз го направих. Отидох и спях една песен, там питаха ме разни неща и така. В момента, доколкото знаем, учиш актьорско майсторство, преди това не си се занимавала. Лесно ли ти беше, когато започна да играеш? Да, сега съм първи курс в надвис при Стефан Данаилов. От малка си мечтая да стана певица или актриса. Сега ми се случват и двете, което е страхотно. Аз съм много щастлива заради това. Трудно ми е понякога, друг път не ми е толкова трудно. Зависи от обстоятелствата и от това, което трябва да се случи с персонажа ми. Специално за сериала говоря. А музиката остава ли на заден план сега, след като учиш актьорско майсторство и играеш в сериала? Музиката никога при мен не може да бъде на заден план, защото аз я обичам и не мога без нея. Нямам ден, в който да не слушам музика и да не искам да пея. Сега имаме доста репетиции с Революция Z, подготвяме разни нови неща и така. А преди това си се занимавала доста сериозно с музика, с кого си работила? Да, 10 години съм пяла в Бонбон с ръководител Розина Караславова, на която съм страшно благодарна и страшно много я обичам, защото тя ми е дала всичко, общо взето, и ме е научила много. Има ли сходни черти между теб и героинята ти? Да, има. Има много сходни неща. Има и неща, които нямат нищо общо с мен и Ани. Много съм емоционална. Обичам да прикривам слабостите си. Боря се за нещата, които обичам и на които държа. Може би това са ни общите черти. А какво правиш през свободното си време, за да разпускаш, с какво се занимаваш странично? Много обичам да излизам с приятелите си, да се забавляваме заедно. Също така и с колегите ми и приятели, мога да ги нарека от Революция Z. И другото, което обичам да правя, е да чета астрология. Това ми е хоби. Много обичам да се занимавам с зодии. Интересни са ми. Добре, благодаря ти много за интервюто. Пожелаваме ти успех и в музиката, и в сериала. Аз съм Зара, вие гледахте Music Space TV.